Здравейте! Днес темата, с която ще се занимаваме, е хроничните заболявания при децата и психоемоционалните особености, които довеждат тези заболявания. Броят и честотата на хроничните заболявания се увеличават в технологично напредналите общества и естествено особено уязвими към тях са именно децата. Продължителното, понякога доживотно протичане на тези болести се отразява сериозно на житейските планове както за детето, така и за цялото семейство като такова. Успешното лечение на хроничните заболявания при децата включва балансиран комплекс от фармакологични, психологични и социални интервенции. Необходимостта лекарствата да се вземат непрекъснато, често пъти дълго напред във времето, в препоръчителни определени дози, както да се спазва определен, често пъти категоричен режим, наличието на странични ефекти от самото лечение, както и други проблеми, свързани с тази лекарствена терапия, могат да предизвикат множество емоционални, често пъти агресивни реакции у детето. При по-големите деца може да се стигне дори и до самоволно намаляване на дозите, дори до отказ и спиране на лечението като такова, което само по себе си естествено да доведе до влошаване качеството на живот и самото лечение на заболяването като такова. Затова при хроничните заболявания, наред с физическото здраве, непрекъснато е необходимо да се следи психическото състояние и стремежът на всички специалисти е то да се подобрява като такова. За целта е нужна системна употреба както на лекарствата, които включват естествено подобряването на състоянието, така и една постоянна консултация с психолог или направо психотерапия. Чрез психотерапията може дори да се подсили ефектът лечебният на лекарствената терапия. Защото знаете, когато човек е по-спокоен, когато той е позитивно настроен, когато е осмислил това, което му се случва, той възприема цялостното лечение като едно добро дело, което ще го изведе по прави и здрав начин на живот. Често допускани грешки в семейството, които ние като специалисти срещаме, са изключително щадящото поведение на родителите спрямо децата им с хронични заболявания, което идва естествено от чувството им до някъде за вина, до някъде от чувството за съжаление, заради това, че децата страдат. Друга реакция също крайна родителска, с която ние сме се срещали като специалисти. Това пък е забраните, често пъти и толкова категорични и крайни на родителите спрямо режимът на детето, които забрани дори понякога преминават границите на установени и позволени норми от самите лекари. Всяко поведение, което кара детето да се чувства различно от собствените си връстници, вече е в негова вреда, независимо какво му се случва на детето, от какво боледува или е напълно здраве. Затова благоприятно повлияват на оздравителният процес при хронично болните деца следните дейности. Една умерена двигателна активност, разходки сред природата или в парка, позволен спорт, разбира се, от лекарите, игри за раздвижване, физически упражнения, изключително важно е установяването на социалните контакти, винаги когато е възможно посещение на кино, забавления, други съвместни мероприятия с връстници и съученици. Също важно е, ако е възможно да се позволи и да се по някакъв начин реализира за детето занимания, като леки форми на състезателни игри, други форми на занимания, свързани с изкуство, от типа на арт-терапията, която все повече навлиза в техниките и програмите за релаксация и възстановяване на хората с здравословни проблеми. Изключително важно е за всички хора, които се срещат с проблемите на хронично болното дете, да се знаят няколко особености, свързани с това състояние. А именно, какво е хроничното състояние на дете, което страда от дадено заболяване? Особеността тук е следната. Всяко едно дете боледува, но детето с хронично заболяване
има много чести посещения при лекарите. Често пъти му се налагат дълговременни хоспитализации, което означава дълъг престой в болницата. И в почти всички случаи тези деца са с много определен различен режим от този на своите връстници. Всичко това кара тези деца да се чувстват по-различни, понякога и неравностойни със своите връстници. Затова и грижата на възрастните, всички възрастни около тях е особено завишена. Хроничното състояние като заболяване и като здравен проблем продължава като такова повече от 3 месеца, за да може да се нарече хронична болест. И това са дейности, които включват в себе си хоспитализациите, за които ви споменах, както и форми на лечение, които изискват дълго време. Всичко това в себе си заедно обединява хроничността, за която ние специалистите говорим. Така или иначе, това не е толкова важно в днешната лекция. По-важно е да говорим за чисто емоционалните моменти, които възникват при децата с тези хронични състояния. Въпреки че заболяванията са много и различни, говоря отново за хроничните, и децата и семействата, които страдат в една или друга степен, имат общи проблеми и общи характерни особености. Изключително важно е, независимо каква е точно диагнозата на детето с хронично заболяване, е да може да бъде намерен добрият начин, добрият път, балансираният начин да се живее с болестта. Да се намери подходът и смисълът в това да продължим въпреки това, което ни се случва. А това, разбирате, е особено трудно за човек, който и без това преживява всички онези трудности, свързани с подобряване здравето на детето. Хроничното заболяване като такова засяга не само детето като пациент, засяга и цялото семейство. Нали се сещате, че когато едно дете боледува дълго във времето, няма как това да е проблем само и единствено на детето. Тук се включва преорганизация на цялото семейство като такова. Тук се включват и всички близки около семейството и приятели, защото семейството започва малко и постепенно да преориентира своите модели. Много често, за да могат да бъдат адаптивни и да могат да бъдат във всяки един момент в баланс със своето дете, родителите са готови качествено и изначално да променят стереотипите на семейството. Това в един момент започва да засяга съответно и приятелските кръгове. Така или иначе, формите на различните хронични заболявания, техната тежест, острота, а и формите им на лечение, предполагат различен режим и различно отношение на семействата и на самото болно дете към състоянието и към оздравяването. Различните деца в различните възрасти възприемат заболяванията си, говоря отново за хроничните заболявания, по съвсем различен начин. И това е напълно естествено. Кърмачетата и малките деца, като бебетата, възприемат заболяването като хроничното страдание, като нещо, което няма обяснение, но при всички условия, при всички случаи доставя изключителен и постоянен дискомфорт. Няма логично обяснение за случващото се, но детето страда и това с времето започва да му допринася различни негативи. В малките деца е много важно усещането и чувството за развиване на доверието и чувството за цялостна сигурност. Това е първостепенно при кърмачетата и при бебетата. Когато обаче се породи състояние на некомфортност, най-общо казано, състояние на застрашеност, каквото състояние може да предизвикат много остри процеси и кризи на някои хронични заболявания. Естествено, това разклаща устоите и на най-малкия човек, каквито са бебетата. Те усещат, че нещо става и че сигурността е абсолютно изчерпана в ситуацията. Дори и да нямат обяснение за това.
родителите могат да помогнат в тези ситуации на тези най-малки хора, когато присъстват при абсолютно всички болезнени процедури или процеси, които се случват по време на лечението и на самото преживяване с заболяването. Стоенето до децата, абсолютната безусловна подкрепа и присъствие доказва на детето, че какво ли да се случва, то не е само. Децата в предучилищната възраст започват да развиват чувството си за независимост. Те вече могат, за разлика от кърмачетата и бебетата, да разберат какво означава това да се разболееш, но пък не могат все още да разберат логичната причина и следствието, естеството на заболяването като такова, което ги е нападнало от някъде, незнайно защо и как. Усещат отново дискомфорта и усещат, че онази тяхна така бленувана независимост изведнъж започва да изчезва. Изведнъж всичко започва да се подчинява на режимите, които заболяването изисква. И това предполага нови грижи и емоционални и поведенчески модели, които родителите трябва да съумеят да приложат в тази ситуация. Когато едно дете страда в именно тази училищна, ранна училищна възраст от хронично заболяване, нещото, с което родителите могат да помогнат е, когато позволяват на детето си да има избор. Както ви споменах, тази възраст на ранната училищна възраст е възрастта, в която децата изключително развиват независимостта си. Разбирате, че боледуването и то дълговременното боледуване с всички свои особености и задължителности отнема тази независимост. Но пък тя е толкова ценна и важна за този малък човек. В този случай, в тези ситуации, въпреки че заболяването изисква стриктно лечение, въпреки че често пъти то е достатъчно сложно, нещото, което родителите, а дори медицинският екип може да направи, когато дава на тези малки ценни хора правото на избор. Ще кажете какво право на избор, когато нещата трябва да се случат тук и сега на всяка цена, защото рискът за здравето е изключителен. Прави сте. Аз говоря за минимални форми на любов, с които давате реверанс на малкия човек, той да избере. Той да почувства, че все пак не е съвсем и изцяло в окови. Че има ситуации, в които наистина може да реши нещо да го направи по своят си начин. Например, искаш ли да вземеш това лекарство сега? Или ако не е сега, малко по-късно. Лек реверанс, не на всяка цена. Освен ако наистина децата, разбира се, започнат да казват не и тогава трябва да има категоричност. Също може да се използва вариантът, когато предложите почивка между някои манипулации, дадете право на детето да си почине, да се разсее и разведри, за да може да продължи поредната болезнена или неприятна манипулация в връзка с оздравяването и лечението си. Ранните училищни години на децата са свързани с развитието на господството в тяхната среда и това може също да доведе до някои проблеми при наличие на хронично заболяване. Освен това, сега се сещам, че това е и възрастта на така нареченото магично мислене. Какво означава това? Много често ще забележите, че децата ви са склонни да приписват причините за своето заболяване на лоши мисли, на различни необясними с рационалните, логичните, разумни доводи неща. Като, например, заради лоша постъпка, че се е разболяло детето, или заради това, че нещо лошо им помислило за брат си, сестра си или майка си. Тоест неща, които са свързани по-скоро с сферата на въображението, фантазията, а не толкова на логична и рационална основа подлежащи. Децата започват в тази възраст да се усещат също така и като по
различни от връстниците си. Те се сравняват постоянно със своята група и със всеки от членовете на тази група. И виждайки особеностите, които хроничното заболяване поставя върху тях, усещат особено чувствително разликата. Родителите могат да помогнат в тази ситуация на своите деца, като им позволяват да имат управление над заболяването си. Ще кажете какво означава това. На първо място това означава да се успокои детето, че болестта не е по негова вина. Тоест, че тя не е дошла тук, защото детето е лошо, извършило е лоша постъпка или имало някакви лоши мисли. А се е случила просто, защото така се случва в природата и то не е единственото със заболяване. Родителите могат да помогнат на децата, като развиват устойчивост в лицето и срещу хроничното заболяване. Възрастните или по-пораснали деца вече в училищна възраст, казваме именно, че реагират точно като възрастни. Защото там вече говорим за ученици и пораснали, умни, млади хора, които могат много добре да си дадат сметка за какво точно заболяване става въпрос в техния случай. Знаете, те изучават, четат, интересуват се, проучват, често пъти достигат до информация, за която дори понякога и родителите може да не са попрочели. Това е също една голяма провокация, едно предизвикателство към семействата и към родителите. Да бъдете готови, мили родители, да отговорите на питанията, на въпросите, на очакванията, на интересите, на информираността на своите умни деца с хронични заболявания. Това означава също и вие да сте информирани, или пък ако не сте толкова информирани, то да бъдете максимално отворени и готови да разговаряте с децата си за това, което те са прочели или са научили във връзка с заболяването си. Защото големите деца, които вече вървят по пътя на възрастните, децата от по-високата училищна възраст, вече изискват от вас общуване, знаете добре, както с всеки един пълноправен възрастен. Особено интересно и важно е, че в тинейджерската, юношеската възраст вече се оформя така специфичната самоличност, идентичност, усещане за аза, което е изключително, изключително важен етап в живота на всеки човек. И тогава, когато този човек по някакъв начин живее с хронично заболяване, което така или иначе променя живота му, така или иначе моделира начините му на приятелства, на контакти, на забавления, няма как и самата му самият му процес на оформяне на тази негова идентичност да не е по-особен, често пъти по-труден. Може да бъде проблем това, че има заболяване тогава, когато диалогът родители-деца е непълноценен. Тогава, когато страховете в родителите са толкова силни, че не може дори да се изговорят. Тогава самото дете страда двойно и тройно повече, защото ако възрастният има някакво обяснение за една огромна част от нещата, то децата имат много по-малко от това. Важно е също така да се помогне на децата с хронични заболявания, да се научат, както ви казах и по-рано, да управляват онова, което им се случва като форма на живот с хроничното заболяване. Защото човек, независимо от това какво му се случва, още повече когато е в ранна възраст, е важно да се научи, че той е този, който владее ситуацията. Знае, че с това ще ви провокирам и тези неща могат да създадат във вас много въпроси, но истината е, че всичко зависи от това как ще погледнете на една ситуация. Защото прави сте, че всяко заболяване води със себе си не просто рискове, а често пъти истински и дълбоки драми, както за самият пациент, независимо дали той е дете или вече порастващо такова, така и за самото семейство.
Но при всички случаи това е една голяма школа за оцеляване. Защото хроничното заболяване учи човека първо да се обърне към себе си и да намери най-големите си сили, за да продължава напред въпреки препятствието. Ефектите, които могат да се очакват в хроничното състояние на детето, както и ефектите на това хронично състояние върху цялото семейство, са важни и условия в цялостното разглеждане на тази тема. Много често в нашата практика се случва да наблюдаваме семейства, които под напора на множеството проблеми, които води със себе си хроничното заболяване на детето, разтрогват семействата си или преживяват дълбоки разриви и конфликти. Истината е, че, както споменах и преди малко, изпитанието за силата на духа, което предполага хроничното заболяване, е веднъж към пациента, но освен това и към цялото семейство като такова. Ако семейството успее със силата на любовта и сплотеността си да се изправи срещу хроничното заболяване и срещу всичките му изисквания, които то предполага, значи всичко е добре. Една особеност, за която искам да не забравя да ви спомена, е братята и сестрите, т.е. другите дечица в семейство с хронично болно дете. Много често, когато имаме дете с хронично заболяване, емоцията е толкова засилена и грижата и вниманието на родителите са изключително изострени към болното дете, че често пъти вниманието убягва от останалите деца в семейството. Скъпи родители, знам, че се сещате, знам, че се опитвате да не забравяте и въпреки това грижите, тревогите, страховете понякога са толкова силни, че наистина леко ви отнемат вниманието от останалите деца в семейството. Не забравяйте останалите деца в семейството. Не пропускайте да отделяте 5-10 минути с всяко едно от тях, защото каквото и да се случва в този свят, колкото и страдания да има, колкото и болни хора да има в едно семейство, всеки член от това семейство и всяко дете в това семейство има нужда, за да съществува, от вашата любов и внимание. Интересното, което ми направи впечатление, когато се готвих за днешната лекция, е, че нещо, което се надявам в България все повече да се засилва и раздраства, и практика, която е особено развита в други страни, е изключителната сила на пациентските организации, които подготвят свои брошури и свои различни помощни книжки, помагала за родители, за деца, за пациенти с различните видове хронични заболявания. Натъкнах се на изключително много и полезни чуждоязични литератури, които са не толкова от специалисти, разбира се, че от специалисти в областта на тези хронични заболявания, но изключително много литература от пациентски организации и подобни групи за взаимопомощ на родители, на семейства, на деца с определени по диагнози хронични заболявания. В България тази практика започва да се засилва, започва да се утвърждава. Вече имаме много пациентски организации на различни пациенти с различни хронични заболявания. И аз твърдо вярвам, че това е начинът на хората да си помагат, да се развива силата им и умението им да се справят с тези заболявания. Защото по този начин хората първо не се чувстват сами, намират опора едни в други, учат се едни от други от опита си. И освен това, изключително важно е, че по този начин се развива именно тази грижа наистина за емоционалното здраве на тези хора. Както на хората с хроничните заболявания, пациентите, дали ще са деца или възрастни, така и на целите им семейства. Защото, пак повтарям, хроничното заболяване засяга цялото семейство, а не само пациента. Сега ще ви спомена набързичко, ако мога, някои важни неща, които е хубаво да
запомните или поне да познавате по отношение на това какво може да се направи в едно семейство, когато има хронично болно дете, с оглед на това да минава този етап по-плавно, да бъде този преход по-балансиран. Когато имате хронично болно дете в своето семейство, едно от важните неща е да останете с него във всичко и да давате информация. Какво означава това? Това означава да бъдете с него, да сте там, да присъствате. Но не само физически, както много от вас ще ме разберат, а чисто емоционално. Да показвате всячески и винаги, когато ви се отдава възможност, доказателства за това, че вие сте до вашето дете, чувате го, слушате го и знаете, че то също ви разбира, така както и вие го разбирате. Да сте готови да давате информация на достъпен на езика на детето език, да сте готови да говорите за онова, което то ви пита, което често пъти е голямо предизвикателство. Поне в моята практика, аз работя вече 15 години в клиника по детска онкология и хематология, трябва да ви споделя, че много често децата са по-смелите хора и децата са онези, които задават въпросите с сериозната сложност и са онези, които са готови да чуват и отговори. Родителите са по-често мълчани, оплашени, затворени, а от тази затвореност никой няма полза. Ние всички специалисти в тази област поощряваме семействата да говорят, да се отварят, да бъдат един до друг постоянно, да доказват близостта си и да си дават информация такава, каквато разбира се имат и неразбираем език. Много важно нещо при хронично болно дете в едно семейство е да се научите да си правите план за процедурите, за лечението или за начина си на живот. Това намалява стреса, мили родители. Когато в едно семейство се планира било деня, било седмицата, с оглед на самото заболяване и с оглед на това, което иначе си протича като рутинни действия в семейството, живота влиза в една рамка, която дава някакъв ход, дава ритъм и дава при всички случаи спокойствие. В този смисъл сега се сещам, че за много хронични заболявания вече лекарите, специалистите препоръчват така нареченият дневник пациентски, в който пациента си води своите важни записки за това, което му се случва по повод на лечението му, по повод на състоянието му. По същият начин може да водите или да научите детето си да води такъв дневник, в който да записва както нещата, които са свързани с неговото лечение, така и приятни задължения и приключения. Това създава усещане, първо, че има някакъв ред, има някаква подреденост и в този смисъл сигурност. От друга страна, за детето това показва, че наред с неприятните неща, свързани с лечението, там някъде в графика и в дневника има и приятни занимания и записани приятни задължения. Друго важно нещо при деца с хронично заболяване в едно семейство е да се научите като родители да давате избор. Нещо, за което споменах и малко по-рано. Опитвайте се, отпускайте се, позволявайте си, когато и както е възможно да давате на децата си да правят избор. Знам, че това е трудно, знам, че това зависи изключително много от заболяването на всяко дете и от режима, при който то живее, но винаги се сещайте за това, че когато на едно дете му се даде избор да направи по отношение на някаква процедура, на нейното изпълнение, на времето на изпълнение или там на каквото се сещате, вие като семейство знаете, това дава невероятно усещане на детето за свобода. Това е много важно. Защото хроничното заболяване е заболяване, което ограничава именно свободата. А човешкото същество не може да съществува без свобода. Другото важно нещо, за което сега се сещам да ви спомена, е на всяка цена, когато и както разбира се е възможно, да позволявате и да подкрепяте всячески приятелства, контакти и социални дейности с връстници на вашето дете с хронично заболяване.
изключително важно, жизнено важно за неговото емоционално развитие, съществуване на вашето дете е контактите му с връстниците, контактите му с приятелите. Това му дава усещане за равноправност, за единение, за сила, за самочувствие, за свобода, за независимост, за пълноценно детство, за каквото всяко дете мечтае и бленува. Бъдете хората, които давате надежда и оптимизъм. Това е нещо, с което също бих се опитала да ви поощря. Много пъти, когато заболяванията са по-тежки и изискват по-сложни лечения, родителите под тежестта на всички трудности забравят, че децата всъщност реагират на най-малкия знак, на най-малките симптоми, на най-малките реакции на своите най-обични хора. И затова е изключително важно да внимавате и да се опитвате винаги, когато ви се отдава възможност да излъчвате и да дарявате надежда и оптимизъм, каквото и да се случва във вашите души и сърца. Важно нещо за родителите с хронично болно дете е да се научите да слушате. Нещо, което също споменах в началото. Защото децата с хронични заболявания, и сега ще ме разберат всички семейства с такива прекрасни деца, тези деца са по-умни от своите връстници. Те разумяват, разпознават, усещат много по-рано от връстниците си дълбоките закони на живота. И много често могат да ви провокират с истински сложни, сериозни, понякога стряскащи въпроси или поне разговори. Затова е важно да сте готови за всичко това и да сте отворени за този начин на общуване. Забавлявайте се като семейство, включете семейството и цялата семейна мрежа и приятелска като такава във вашите общи планове и развлечения. Тоест, не губете ритъма, не губете начина си на живот и на забавления, такива каквито те са били преди настъпването на хроничното заболяване. Напълно осъзнавам, че това понякога е много трудно, че това понякога провокира цялото семейство да преобърне света си, мирогледа си, за да може да поддържа този начин и този модел от едно време на забавление, на развлечение. Но ако това ще ви засили и ще ви подхрани, имайте предвид, че това е едно от условията за усещане на детето за нормалност. Когато семейството продължава да се весели, да се разнообразява, да контактува, да живее по начина, който е бил и преди заболяването. Не позволявайте на вашите деца да чуват всичко, което вие възнамерявате да правите или разговаряте като възрастни. Нещо, което винаги си говорим с родителите, винаги знам, че родителите знаят като семейства и много често, за съжаление, се случва като пропуск и грешка. Децата, особено децата с хронични заболявания, имайте предвид, имат невероятно развити рецептори и сензори за истината и за важните неща, свързани с техния живот. Тежестта и сложността на всичко това, което им се случва, ги е научило наистина да бъдат много внимателни и да бъдат изключително настроени в това да чуват, да слушат, да виждат случващото се при възрастните, които някакси понякога се опитват да укриват и да прикриват истината. Затова внимавайте много. Децата използват и свои манипулативни практики и техники, могат да се правят на заспали, могат да подслушват от другата стая, могат да намират всякакви начини да се доберат до истината или до вашите разговори, които по някакъв начин изглеждат потайни, а са свързани с тяхното състояние. Винаги, когато водите разговор, свързан с здравословното състояние на вашето дете, и той е по-специфичен и сложен и проблематичен, внимавайте и гледайте той да не бъде в присъствието на вашето дете. Не заради друго, а просто защото децата нямат тази развита, разумна, логична, мисловна система, каквато имат възрастните. И много пъти неща, които те чуват, не могат да разумеят, не могат да си обяснят,
но пък могат изключително много да се натоварят и оплашат. Езика на възрастните е един, езикът на децата е друг. Иначе сме винаги за това да се говори истината във всички възрасти. Аз мога още много да ви говоря за хроничните заболявания при децата и за това какво семействата е необходимо да правят, за да могат да възстановяват грижите си позитивно и равномерно и в същото време да бъдат всички заедно силни срещу болестта. Но ми се струва, че е по-важно в малкото време, което ни остава, да обърна внимание на въпросите, които сте ни изпратили, тъй като в моята практика родителите на децата са тези, които са най-големият източник не само на въпроси, но и на много познания за тази област. И така въпросите ви. Невена Димитрова. Здравейте! Преди няколко месеца поставиха на синът ми диагноза витилиго. Той е на 4 години. Появиха му се бели петенца по ръцете и тялото. Знаем, че заболяването не се лекува, затова се опитваме и двамата с баща му да говорим с него и да му обясним, че няма нищо страшно в това. Забелязахме от известно време обаче, че той много се смущава, когато хората го гледат в ръцете и постоянно дърпа ръкавите на блузата си, така че да прикрие ръцете си. Когато си играе с децата на площадката е същото, никога не посяга, за да вземе играчка и ако някой дете го попита за петънцата, той бяга при мен и иска да си ходим. Как да му обясня, че няма от какво да се смущава и че не е различен? Не искам сам да се изолира от околните заради болестта си. Тя не е страшна или заразна. Знам, че когато порасне малко повече ще разбере, но какво мога да направя сега? Скъпа Невена, благодаря ви за въпросът. Той е изключителен и ще ви кажа защо. Изключително много родители на малки деца с хронични заболявания именно от това се тревожат, че не могат на малките си деца да обяснят различността, да обяснят онова, което детето така или иначе среща и се сблъсква в общуването си със своите връстници. Защото на един пораснал малък човек можеш да обясниш и да кажеш и да започнеш да водиш диалози или монолози в аспект адаптация към състоянието, но на малкото дете трудно може да се обясни. Независимо каква е диагнозата, пак подчертавам, както и по време на цялата лекция, хроничното заболяване като такова поставя белег върху всяка човешка душа. Дава знак за различие. Както и да го въртим, както и да го измисляме, както и да го показваме, при всички случаи различността е видима и аз ви предлагам на всички вас, скъпи хора, не я отричайте. Тя е факт. Нали? Детето има петънца. Те са различни и тези петенца ги няма при другото дете на детската площадка. Въпросът е в друго. Не, че ние сме различни, а че всеки е ценен с различността си. Разбирате ли? Когато видите, че има проблем с тази различност, опитайте се, ако е възможно, да влезете в тази детска ситуация. Влезте в играта, влезте в присъствие, отидете в тази малка детска компания и покажете на детето, което по някакъв начин атакува емоционално или по друг начин вашето дете, покажете му, че тази различност всъщност може да бъде интересна, че тя не е по никакъв начин плашеща, че тя не е опасна, страшна, грозна. Напротив, дори може да бъде интересна. Тя е особеност. Има кученца, които са бели, има такива, които са черни, има такива, които са кафеви, а има и други много хубави, които са бели и са на черни петънца. Така че намирайте форми да показвате на вашето дете, че всичко, което му се случва, го прави, може би, различен. Да, но той е прекрасен точно с тази си различност. Илиана Митова. Здравейте, казвам се Илиана на 31 години. След раждането на дъщеря ми се появи сенна хрема. Преди това не съм имала никакви алергии към нищо.
Лекарите казаха, че не откриват връзка между алергията и раждането и списаха ми да пия кларитин, за да предотвратя алергичната реакция. Тази пролет ми се появи и кашлица, която вече няколко месеца не престава. Нямам храчки или нещо такова, просто суха кашлица, обикновено при вечер. Личната ми лекарка диагностицира като хронична кашлица на нервна основа. Бих искала да попитам, може ли наистина да е на нервна почва и щом лекарствата не ми помагат, може ли да ми препоръчате някакви психосоматични средства? Скъпа Илияна, има такова състояние в нашата област, което е точно психосоматична кашлица или кашлица на нервна основа. В тази връзка, между другото, има не само кашлица, но и много други такива подобни прояви, които хората постепенно, търсейки лечение, търсейки първопричината, накрая разбират, че всъщност в основата е някакъв истински психологичен стрес, натиск, травма, психоемоционална, която наистина трябва да се преодолее. Във вашия случай конкретно, така от този кратък разказ ми е трудно да разбера, но до голяма степен се уповавам на мнението на вашата лична лекарка и на нейния професионализъм, че може би става въпрос наистина за психогенно състояние. Ако това е така, и отново ви казвам, че има такива състояния, те никак не са рядкост, наистина потърсете една психотерапевтична консултация, където колега може да ви препоръча едно адекватно лечение. Има спасение за вас. Милена Валева. Здравейте, дъщеря ми е на 8 години и има астма. Не е много тежка, но има моменти, когато се обостри и трябва да я третираме по-сериозно. Наскоро четох за специални техники на дишане, които освобождават стреса, но в много случаи помагат и за различни хронични заболявания. Дали, ако опитаме с подобна терапия, състоянието и ще се подобри? Имате ли наблюдение дали тези техники действат върху заболявания от такова естество? Бих казала, както на Милена, така и на всички вас, че всички форми на релаксация, на възстановяване, на успокояване, дали ще бъде форми на дишане, техники, дали ще бъде йога практики, дали ще бъде форми на, говоря за детска йога, но има и различни други форми на релаксация, дали ще бъде някакви арт-терапевтични техники, всичко онова, което води тялото и душата към спокойствие, възстановяване и баланс, е абсолютно лечебно за вашите деца. Независимо как се казва хроничното заболяване. Всичко, което се сещате като техника, като модел, което води до спокойствие, е лечебно. Защото при хроничните заболявания страда душата. А тя има нужда от спокойствие и любов. Маргарита Григорова. Здравейте! Преди седмица поставиха на баща ми диагноза фибромиалгия. От доста време ходим по лекари, но без резултат. Последната диагноза е тази. Обясниха ни, че не може да се лекува и при възрастните хора протича зле, защото се движат по-малко. Бихте ли ми обяснили малко повече за болестта? Може ли да се унаследи и има ли някакви психосоматични средства, които биха могли да помогнат и да облегчат болката? Благодаря ви! Скъпа Маргарита, фибромиалгията е състояние, което по последни данни научни е в основата си психосоматично. Попрочетете малко и ще видите. Интересно е. Още повече, че засяга най-близък ваш човек. По научни сведения, хората с фибромиалгия страдат от почти еднотипни психологични проблеми. Това е една много дълга тема. Не искам в момента да взимам много от времето, защото е много отделно от това, което говорим днес. Още повече за баща ви, а не за някое малко дете. Но така или иначе е интересна. Фибромиалгията засяга не само възрастни хора. Тя засяга и деца, засяга хора от всички възрасти. И пак казвам, свързана е с конкретни психологични проблеми. Там механизмът е следният. Предполага се, че дълбоки психотравми и емоционални, истински сериозни драми и проблеми правят колапс, правят стоп, правят блокаж и костите отреагират с това схващане, което се получава често пъти сутрин, а по-нататък и през другите дни, моменти на деня. Темата за фибромиалгията е много интересна.
И пак ви казвам, абсолютно уместна е психотерапевтична помощ. Потърсете такава. Абсолютно уместна е. Албена Димова. Здравейте! Синът ми е на 6 седмици, но много често има пристъпи на кашлица, затруднено дишане и леки хрипчета. Възможно ли е това да са симптоми на астма? Скъпа Албена, аз съм клиничен психолог. Абсолютно ви подкрепям в търсенията ви и с удоволствие бих ви препоръчала да се срещнете с един специалист, педиатър, алерголог, който изключително уместно и навременно ще ви помогне за вашето малко бебче. Анита Василева. Здравейте! Синът ми е на 6 месеца и има алергия към мляко. Още е малък. Още от малък се зачервяваше, когато ядеше мляко и на местата по лицето, където се изцапа с мляко. Педиатърът ни каза, че алергията към мляко е често срещана при кърмачета и се израства с възрастта. Бих искала да попитам, вярно ли е това и какво мога да направя, за да се преодолее това бързо. Отново въпрос към алерголог. Скъпи приятели, с това темата ни днес завършва. Като заключение бих искала да кажа следното. Когато в едно семейство има дете с хронично заболяване, това е изключителен урок и изпитание за цялата семейна клетка. Някой във Вселената е решил да изправи пред вас едно изпитание и да изпробва всичките ви онези ценни сили, които вие имате, за да докажете на детето си, то на себе си, вие на него, заедно всички, че сте силни, че умеете и че ще се справите. Че живота може да бъде пълноценен, че живота може да бъде прекрасен так, тогава и така, както вие си го наредите и както вие го направите. Казвам го с цялото съзнание, че някои от вас страдат от истински сериозни и тежки хронични заболявания. Но винаги разговарям с семействата, с родителите и дори с децата, че е изключително важно как и по какъв начин ние всички ще гледаме на това заболяване. Всичко зависи от това, от нагласата и от намерението ви. Ако вие прецените, че заболяването трябва да се гледа като враг, като зло, като нещо, което всяка сутрин започва да ви носи злощастия и беди, болки и обиди, това ще бъде така. Ако се събуждате сутрин и денят започва с предизвикателството, че и днес ще показвате, че сте силен и ще ставате все по-силен, това ще доведе съвсем други добрини. И аз силно вярвам в това. Благодаря ви, че бяхме отново заедно. До нови срещи!